Министерството на вътрешните работи представи правила за безопасно поведение. При силен вятър съобщават от прес на ведомството. Обстановката на територията на страната, свързана с силния вятър, остава динамична. През последното денонощие пожарната служба е реагирала на над 70 сигнала за паднали дървета и клони, укрепване, отстраняване на опасни предмети, както и обезопасяване на прекъснати кабели. Според прогнозата на Националния институт за метеорология и хидрология, в понеделник и вторник в различни части на страната също е обявен жълт код за силен вятър. Експертите от Главна дирекция пожарна безопасност и защита населенето на населението напомнят, че силните ветрове могат да бъдат опасни, да нанесат сериозни материални щети. Ето и част от правилата за безопасно поведение. Ако сте у дома при възникването на необичайно силен вятър, е добре да изслужите тока и гъста. Вратите и прозорците трябва да бъдат добре затворени от первазите, да бъдат премахнати всички неукрепени предмети, като съкси, украса и други. Не бива да оставате на открито за дълго време заради опасност от падащи предмети от заобикалящите ви сгради. Силните ветрове засягат най-често покривните конструкции и горните етажи. Преценете и ако е необходимо, използвайте за обежище приземните етажи и мазето на сградата. Ако сте далеч от дома, подслон може да намерите в обществени сгради или в подлези. Когато сте на път, добре е да спрете автомобила си на открито място, далеч от електропроводи, дървета и от надвиснали скални маси. Ако сте извън превозно средство, потърсете ниските места в района, където да изчакате преминаването на опасността.